Снимаме, гледай, сега снимаме. Кой бе? Елай? Не си ти, другата Мария. Имаме две една тази здравословна трубичка. Коя трубичка е здравословната? Мира, играй с Ивито. Съм изрязала най-различни снимки от каталога на Метро. За разделяне здравословно, не здравословно. Не само за себе. Да дискутираме кое е здравословно. Здравей! И евентуално какво може да бъде заменено. Не. Точно това са плодове. Когато е в здравословни Таня е здравословно. Значи? да предположим съпътани. Това е ясно. Това е зеленчуците. Хайде пак през здравословните. Абе, това е много спорно с марулята и здравословно. Не трати телевизираш или нещо друго? Може да намеря обща картинка. Трябваше да удриш печати био или не. Бира. Абсолютно здравословно е, удобно е. Удобно е отместно. Газирана е, това вреди на организма. Има алкохол. Да, има алкохол. Има алкохол е вреден. Жирди, това трубичка дай да не става скандали сега. Мира! Мира! Бира не обича, обаче